пай, обичам ябълков пай. Така. Добре, значи, но един е това картофен гнездо. Ти оставаш да бавиш базата, за да мине. Коста са скрие за една сграда и чакаме да дойде до... Шивач, знаеш ли какъв е плана? Ти стоиш тук, за да изглежда се едно и има защита. Аз ще мина отзад и ще ги сплаша. Ти мини през другата там. Ти мини от там, аз ще мина от тук, заедно с дума само да дойде. Ага, аз как ми познавам, че ще ми бе майката на... Може, някак... Оп. Думан, моля те, ела. Ударихте ли си, че? Те песе ще бъдат тук, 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 аз. Думан, само по-бързо си трябваш. Аз ще концентрирам се на нас. Арти, да бъдам. А тук има и съдницата. Бегай, бегай. Арти, ударете и съдницата. Не, няма, думам. Беше наши стрела. И човек, който му прави енмър. Аз съм пингван. Шивач, моля те влез малко по-хазна да го сплаши. Къде сте хора, защо? Не ти знам какво правят. Айде, убивайте хора, смъртите им. И кръвта се лея. Защо дома ни там стоите? Защо не дойдете да стреляте? И къде е при тебе да блокирам? Убийте ли тази шпорт, хайде! А сега в града добре върви. Само с парица си смисъл, Кеви, но ес стретил и спикали си да носи там. Тука? Да, цепи и седмицата отзад. Доста по-навътре. Не, може да ти помогнеш на Туман. Може да помогнеш на Туман. Дето не, мъртва. Беше на Туман. Но как? Добре, аз между минавам през 3 ярда също. Не, не, той бачка, че са там ще докарат, докарат тях рисницата. Шивач, а так кой? Е, няма ти следни да имат само две тигър и як тигър. Има ти съм. А, не, няма. Вече не. Шивач, моля те. Да, както че са пълна вътре. Артилерия. Слушай, ти ясни спик. Дай ми ще глас. Прошлата и съединствата е спотна. А, ти се знае откъде беше. Стрища броня, също мога да пробиш като път на плана. Не стана. Явно не. Нищо. Ще скри си някъде да не умреш. Наклони не сломата. Мога да се скрия. Той те гледа, стрели пак. Право. Господи, благослови с бързото стреля на нея 70-ката. Шиват, просто рамвай. Опа, обек, обек. Спри, Шиват. Е така, супер. Той няма... Добре, бич, убивам. Аз го пропуснах. И по-точно с точка. Оп, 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 оп. Право. Артилерията няма... Стрелят фич, делит. Фичо, молодец. Абсолютно. Да, ще ви стоят. Идат. Помогнете на тази строя. А, не, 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 Е, това е готин бит да се получи. Аре да отидем да го...